Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Петър Бенов ни връща отново към темата за представянето на Луис Хамилтън и за начина, по който той доминира над съотборниците си, особено в последните години. На базата на коментара, който той направи, че до някъде се е чувствал на мястото на Макс Верстапен в годините, в които беше в Макларан с отборник Кейки Ковалайнен, т.е. да се бори сам с останалите, тъй като съотборника му е много далече назад. Дали наистина Луис има чак такова голямо превъзходство пред съотборниците си през годините и в крайна сметка дали той не се оказа в един момент в сходна ситуация с Верстапен. Изобщо коментар по тази тема. Вижте, според мен това, което можем да кажем за представянето на Хамилтън, особено в последните два сезона, спрямо съотборника му Валтери Ботас, е, че той успя да го победи практически в почти всички компоненти, в почти всички състезания. Тук, там Валтери успява в съботните квалификации, в някои от състезанията да го изпревари, да бъде наистина на изключително високо ниво, но като цяло, особено през 2020 година, Ботас категорично не беше на нивото на Хамилтън и това, според мен, не е свързано толкова с самото представяне на Хамилтън или с работата на отбора в посока подкрепа на Хамилтън, колкото с един срив до някъде и в следствие на многото проблеми, които имаше с техниката, с гумите, с развоя на състезанията, дори чисто стратегически Валтери. И това неминуемо доведе до много по-лоши резултати за него. Аз не мисля, че има някаква разлика в, как да кажа, дори третирането на двамата вътре в отбора. Да, Хамилтън е безспорно водещата фигура, човека около който се гради Мерцедес в последните години. Естествено е, че в центъра на вниманието ще бъдат неговите предпочитания, най-общо казано, към изграждането на колата. И Валтери по-скоро би трябвало да се опитва да се адаптира, да се случват така нещата при него, както при Хамилтън, но това просто не е възможно. А колкото и така да е малка разликата, да речем, в използването на автомобила от двамата, тя все пак съществува и аз не мисля, че Валтери успя да направи крачка напред тази година, напротив. Той се опитваше миналата зима, много мисли, търсеше начин как във всяка една обиколка да намери същия ритъм, по който работи Хамилтън във всеки един от състезателните уикенди. Но особено тогава, когато пък условията, и някъде успяваше всъщност, но когато условията рязко се променяха, Валтери просто не можеше да се адаптира към примерно времето в Нюрбургринг или към това в Истанбул. Просто при него тази връзка, дори ако щете с колата, в момента не съществува по начина, по който това се случва с Хамилтън. А Хамилтън години наред, между другото, работи не толкова вече по някакви много специфични търсения в скоростта, в използването на колата, колкото в връзката с отбора. Той иска да изчисти абсолютно всеки детайл в това целият състезателен уикенд да преминава много гладко и да се намерят в най-важните моменти от уикенда най-така силните възможности на колата, които да бъдат изявени. И сега тук вече аналогията с Макс. Мисля си, че Макс е много далече още от подобно ниво на свързано с Red Bull. Дори в ситуацията, в която той се намираше в последните години на абсолютен лидер на отбора по същия начин, но все пак огромна е разликата в опита, огромно е различието в начина на живота, ако щете, в философията на двамата. И за това, според мен, колата на Red Bull, както самия Макс си описа, беше много капризна, много специфична за настройване, за каране през 2020 година, но мисля си, че при всички случаи дори неговата позиция не позволи да бъде извлечено
абсолютно всичко от нея. Можеше да се постигнат по-добри резултати. Аз по време на самите състезания мисля, че говорихме за това. Примерно още първите две надпревари в Австрия. Red Bull имаха възможност да настроят по-добре автомобила си от това, което направиха. Имаха възможност да провокират, да притиснат Мерцедес на Силверстон още в първото състезание повече, ако примерно бяха свалили крилата. Но това са неща, които в някаква степен се постигат с една много, много дългогодишна връзка между пилота, ако примерно Макс беше поискал тези промени. Макс не е в тази позиция, в която е Хамилтън, който буквално може да управлява и стратегията, и до някъде избора на настройки на автомобила. Това е в настоящия формат на Формула 1 максималния капацитет, който един пилот има в развитието на колата. Хамилтън го използва напълно, докато останалите, дори един Шарл Люклер, който да речем го смятаме вече за водещия пилот в Ферари, е много далеч от една подобна връзка. Пилотите сега не могат просто да развиват колата, както беше в ерата на Шумахер, и да карат тестове, да изследват, да работят и да казват така, но имат все пак своята роля, и тя е много финна, много специфична в работата на целия отбор, ако щете дори в мотивацията вече в хода на самия състезателен уикенд. Когато Мерцедес виждаха, че губят едни състезания 2018, да речем, година, а Хамилтън ги печелеше, това увеличава доверието, което пък целият отбор, самите членове на екипа имат към пилота си. Тук също има разлика. Окей, Макс е много талантлив, много силен, но е в друга позиция. Така че това бих могъл да кажа по тази тема. Иначе дали един или друг съотборник на Хамилтън през годините би могъл и се е представил по-добре от него, това е друга тема, защото говорим за друго време. Примерно ерата с Бътън, с Алонсо, тъй като въпрос е и за тях. Това са съвсем, съвсем различни времена и не можем да сравним с това, което е в настоящето в формулата. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.